Победата на Емануел Макрон беше приветствана от няколко европейски лидери, загрижени за скока на националистическите сили в Европа. Сред тях отиващия си френски президент Франсуа Оланд, Ангела Меркел, която е канцлер на Германия, председател на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Ангела Меркел поздрави по телефона Макрон. Това съобщи официалният представител на изпълнителната власт в Германия. Като допълни, че Меркел оценява усилията му за защита на единния и отворен свят на Европейския съюз по време на предизборната борба. Тя подчертала, че ще се радва да си сътрудничи с новия президент на основата на доверието и в духа на традициите на германско-френското приятелство. Дори Тереза Мей, която е британски премиер и води Обединеното кралство по пътя извън Европейския съюз, е говорила в неделя с избрания за президент на Франция Емануел Макрон. След като го поздравила топло за изборната победа, тя засегнала темата за Брекзит, съобщиха от Даунинг Стрит, като подчертаха, че Обединеното кралство иска силно партньорство със сигурен и проспериращ Европейски съюз, след като напусне. Държавният глава на Съединените щати Доналд Тръмп също е поздравил Емануел Макрон за резултатите от втория тур на изборите за президент във Франция. По традиция Тръмп направи това чрез профила си в социалната мрежа Twitter, като написа следното: «Поздравявам Емануел Макрон с голямата му днешна победа като следващ президент на Франция. С нетърпение чакам възможността да работя с него. Същите поздрави и същото нетърпение обяви и канадския премиер Джастин Трюдо». Министър-председателят на Австралия Малкъм Търнбул също поздрави Макрон за победата, като добави, че няма търпение да работи с него и имат много работа за вършене. Холандският премиер Марк Рюте поздрави новоизбрания президент на Франция, като написа в профила си в социалната мрежа Facebook, че с избора на Макрон френските избиратели са направили ясен, прогресивен и проевропейски избор, избор за сътрудничество с Европа в сферите, където то е необходимо. Белгийският премиер Шарл Мишел приветства избора на новия държавен глава на Франция и беше категоричен, че Франция и Белгия ще работят заедно, за да дадат нов тласък на Европа. Испанският премиер Мариано Рахой изпрати поздравителна телеграма на Макрон и заяви, че Франция с новия си държавен глава ще се действа за укрепването на единството на Европейския съюз във важен за него момент. Лидерите на Чехия и Словакия също приветстваха победата на центриста. Чешкият премьер Бохуслав Соботка изрази мнение, че победата на Макрон е позитивен сигнал за Франция, за целия Европейски съюз и за Чехия. Словашкият президент пък написа в социалната мрежа топли поздравления за Емануел Макрон и народа на Франция. Това е победа за всички, които вярват в Европа.